Добре дошли отново в студиото, дами и господа. Започваме на тема, която винаги е деликатна. Темата за Македония. За съжаление, в България тая тема има две изражения. Или фистия македонци говорят само глупости по адреса България, как може с толкова гадни и лоши. Или не обръщаме внимание и не влизаме в проблемите. Днес обаче, повода да говорим за тази тема е Европейската декларация на Европейския парламент. Затова тук е господин Ковачев. Добре дошли. Петър Колев, вие живеете щип, българин от щип, но работите тук в София и там, и Веленин Стойчев, социолог. Днес обаче Европейския парламент излезе с една декларация, която като че ли за първи път каза, внимавайте какво правите с безумната си пренаписване на история и македоноцентризъм, защото отношението ви към седните страни, включително и към България, изрично упоменато, може да стане пречка по пътя към Европа. И това е повода да започнем този разговор. Първо да ви попитам, аз чета македонски вестници. Не знам защо и аз, но ми е забавно да ги чета и ми е приятно да следа нещата. Там коментара на тази декларация е само позитивен. Ето, започва се разговора на най-високо ниво, Европа има някакви поправки, амандмани, ама те са дребни. Каква е оценката в Европейския парламент тази декларация? Как влязаха тези поправки? Това е поредната резолюция на Европейския парламент. Влезнаха поправките като наша инициатива на българските евродепутати. Що се отнася до тези и за какво гласят, те кажете? Те гласат точно, че Македония не трябва да дискриминира хора, които открито заявяват своята българска идентичност или български произход, защото те може да има някои от тях, които сега да се чувстват македонци, но да знаят, че техните дядо, баба, прадядо са били българи и техният български произход. Как реагираха другите депутати в парламента на тая поправка? Ние успяхме да докажем, да убедиме нашите колеги, че наистина има един исторически проблем, който трябва да бъде решен преди Македония да стане част от Европейския съюз. И аз в пленарна зала казах, който смята, че единствено името е проблем между Гърция и Македония, е политически слепец, който е време да прогледне. Но това е много важно. Дали това е така, защото като че ли за първи път си позволяваме да поставим условия? Ние сме първата държава, признали Македония. Факт. Ние винаги имаме добро и позитивно отношение. И ние чакаме 20 години. Знаем тези събитията, но да променят като че за първи път България си позволява малко по-остра позиция. Господин Стойчев, защо българите, макар че се дразним от антибългаризъм в Македония, не реагираме на политическо ниво? Например, аз не знам каква е вашата политика спрямо Македония. Не знам. Какво правим? Не реагираме, понеже ние нямаме национални комплекси спрямо Македония. Ние много по-остро реагираме, когато се повдигне темата за Турция, да речем. Това е благодаря, че го казвате. За Турция има, като почнем от 3 март, от турски спонсор на футболен отбор става взрив. Македония, така е, и това е характерно за всеки национализъм, защото има едно такова двояко отношение спрямо съседите и спрямо такива, които са през граница. Дали да речем това, което в момента се случва в Македония с турския бизнес, това си говорихме преди да влезем, там няма такава остра реакция, че влизат турци никакво по този начин, спрямо това, което правят българи. Но казвам го, за да поставя малко въпроса в друг по-голям контекст, въобще за кризата на национализмите в момента, защото това, което се случва в Македония, е само илюстрация на един по-голям проблем. Да речем, аз бих правил паралелите не толкова Македония и Европа, колкото Македония и Близкия изток. И цялата драма на тези национализми е, че в една ситуация, в която има отваряне на политическото, опити за изграждане на национална идеология през такива етнонационализми са все в по-голяма степен обречени на провал. Защо казвате, че са обречени на провал? Напротив, искам да питам вас. Има ли, вие сте българин, имате по-ясна представа, има ли такова антибългарско усещане? Расте ли тази политика в Македония? Тази политика расте, защото съществуването на това правителство и цялата политика, която води тя, се базира точно на антибългарската политика, точно на онзи антибългаризъм. За съжаление, на македонското правителство разликата в отношението на обикновените хора към България е доста променено за последните 20 години. Както вече това е публична тайна, много хора от Македония идват тук, образоват се, аз съм един от тях. Тук съм завършил, тук работя, тук живея. Много хора идват, подават си документи за българско гражданство. Голяма част от тях живеят в Македония, които са в пограничните региони, но все пак идват да работят в България, защото тук вече нещата се променят и България върви напред. И съвсем е нормално това. Но когато заговорихте за този национализъм и защо българите може би не реагират така остро към Македония, факт, аз си го обяснявам последния начин. Ние българите гледаме на хората там като на наши по-малки братя.
И е съвсем нормално, когато малкото ни братче прави някакви бели, ние да го толерираме. Да. Но мисля, че минаха 20 години, нашето братче вече порасна, стана пълнолетно, стана вече голям мъж и е крайно време българската държава в лицето на, на българските политици и евродепутатите ни да вземат малко по-остри мерки към онова, което прави. Искам да питам, имаме една снимка на... Любопитно ми е как го възприемат македонците в Македония. Имаме една снимка на, от това от музея на Гоце Делчев в Македония. Забравих кой град беше музея на Гоце. В Скопие. В музея на ВМРО в Скопие. Да, може би е там. Може да я пуснем тази снимка, колеги. На бележникът, като учител, той е учител в Македония тогава, даже не знам дали не е учител и в Щип. В Щип, точно. В Щип е учител. Това, което сме оградили, е оценката. Той е учител, това е в Щип в Македония, той е Гоце Делчев, музея в Скопие. Български език, отличен 6. Да. Той е преподавал в училището, в Ново село, в българско царско училище. Български в Щип, на български. Това е документ от там. Добре. Бихте ли му обяснили как се развива този македонизъм, това велико македонско чувство, при положение, че няма никаква историческа база? Как се приначава чак толкова историята? Това е големият парадокс, че това е на 100% фалшификация. Добре, да, ма как се превръщава фалшификация в национална? Имаш го тоя бележник, пиши Борце, ще отдолу пиши. Идеологическа промяна след Тито и Коминтерна, няма идеологическа промяна. 89-та в цяла Централна и Северна Европа се случи промяна. Имаше преход от комунизъм и идеологически. И Македония обяви независимост също. Да. Обаче в Македония идеологически не стана промяната на македонизма от 44-та година, който е чисто антибългарски. Имало и закон в Македония за македонска национална чест, когато ако кажеш, че си българин, отиваш директно в затвора или в Голи Оток, на концентрационен лагер. Да. Така че тази промяна не само, че не се случи, а напротив се задълбочава сега в момента с правителството на ВМРО от ДПМН. Това насаждане на македонизма или на македонската идеология чрез този Дисниленд в Скопие, почти 500 милиона евро се... 4-500 милиона. Значи, аз не бих искал да влизам просто в темата за самия национализъм, защото това, което се случва в Македония, не е много по-различно от това, което се случва и в Западна Европа, и в Източна Европа. Въпросът е, че се случва сега, не преди 100, 200 или 300 години. Нали, нека да ви припомня, че същата задача, която има в момента Македонската академия на науките, имат германистите в Германия в края на 18-ти, началото на 19-ти век. Опитите на братия Грим от една разпокъсани, включително като диалекти, да създадат изкуствено нация, памет и свеки истории. Разликата е, че всяка национална доктрина се базира до някъде на малко преувеличаване на една част, на друга забравяне. Хубаво, че казахте на братия Грим, нека да ви покажа паралел в Македония на братия Грим. Не знам дали това е, което казвате, е така. Дайте книгата на Ристевски, Митология на македонците. Новия братия. Бихте ли показали, колеги? В тази книга, само ви показвам, нали, от нея, това са трите раси, които се наричат македоноиди, това е бялата раса, негроиди или другите, както се казват, забравих вече третата. Но бялата е македоноиди. Имаме още по-любопитни неща от тази книга. Не знам дали колегите са подготвили материал. Нека да погледнем, нека да видим. Да, само това ли е от книгата? Много в тази книга доказва, че първия човек в света е македоноиди. Okay. Братя Грим не са доказали, че първият свят е германец. Мисля, че не са. Ахил е македон. Защо се развива това сега? За мен е драмата. 21 век е безумно това. Безумното в 21 век е да се опитваш да защитиш една нация, поставяйки я в еповетка. Това, което се случва в момента, е с изкуствени експерименти, химически лабораторни експерименти, да се опиташ да направиш една национална идентичност. Казвам, че е драма, не че не се е случвало до сега. Случвало се. Въпросът е, че в момента голямото напрежение между тези опити за създаване на нацията и административното изплъзване на монопола върху някакви територии като държавно-общинска администрация. Това, което ние говорим като дискурс, това, което се случи в среда в Европейския парламент, е мислене през термините, през механизмите на политическата плуралистична публичност. Това, което се случва в Македония, е обратно. Отказ от такова политическо мислене, което бих казал, че не са точно политически, а психически. Защото, за съжаление, в Македония наистина има хора, които, ако ги анализира специалист, ще установи, че не са, наистина не са уравновесени. Добре, вие като българин... И в България има такива. И България има такива. Разликата между България и между Македония е това, че България
тези хора не ги превръща в държавни символи, в държавна политика. Така, в Македония това нещо се официализира и се лансира като държавна политика. Ако вие кажете, че сте българин в Скопие, разходите, кажете, аз съм българин. Случвало се, правил съм няколко пъти. Да, разбира се, особено властта няма да те погледне с добри очи. Съвсем нормално е. А хората? Има ли вече настроение? Има ли българ омраза към българи? Господин Ковачев идвал няколко пъти в Македония. Има хора, които продължават да поддържат тезата на антибългаризма, но за наше огромно щастие има доста хора и той се е срещал с тях. Даже и аз съм се срещал с всички, почти кажете с всички. Кажете ми, какво прави въпрос зрител във Фейсбук? Какво прави нашето правителство за вас в Македония? Имате ли културни центрове, нещо? Какво получават от България? Аз виждам обективно, виждам разминаване в политиката, която водят нашите евродепутати и българското правителство. Позицията на евродепутатите в Европарламента е активна. Даже да, някой, както сподели господин Ковачев, някои от колегите не ги разбират. Но те водят активна политика за нещата, които са в Македония и за българите в Македония. Докато като че ли нашето правителство тук в България има малко по-различна позиция. По-пасивна. Поддържа се българското посолство, нали, и консулството, което е в Битоля. Има един културно-информационен център в Скопие. И това е всичко. Какво има в толкова? Има някакви книги, прожектират се някакви филми. Всичко останало е инициатива на граждани, на граждани, частна инициатива. Тоест, голяма част от тези инициативи изобщо може би българската държава и не ги регистрира. Съществуват няколко дружества в Македония. Български? Да, имаме български културен клуб в Скопие. Самото име говори достатъчно. Тези хора правят инициативи, събират се. Има дружества за македонско-българско приятелство. Правят концерти, изнасят лекции, правят диспути. Какво трябва да направи България? Какво трябва да направим? Вижте, да продаваме български вестници, да открием български канал телевизия, да излъчват, да хващат ефир. Може би, когато тръгнахме да говорим за медиите, това ще бъде в продължение на темата, че онези същите хора, които градяха комунизма в Македония, днес станаха антични македонци. Това са всъщност онези хора, които държаха бизнеса, държаха медиите. Ако тръгнем да погледнем кои са топ журналистите в Македония, ми Драган Павлович Лата, 100 етнически сърбин, излезнаха документи до 2001 година, той бил сътрудник на сръбските служби. Така че от него не може да се очаква нещо друго. Това помирение минава също през това, което и при нас има отваряне на комунистическите досиета, но при тях проблемът е, че те са свързани, те са срещу България. Тези агенти, които са били тогава на сръбската лупа, не е ли проблемът, че има сърбомани и те се борят срещу... държат медиите в Македония. Видяхме как селективно се затварят медии по най-различни причини, а едно телевизията. Те го прибраха но Канал 5, който е на Борис Стоименов, който също е агент на сръбските служби, му излезна досието до 2005-та, никой не я пипа. Не е ли политически конфликт? Не е ли битка между Белград, Скопие и София? Много е важно София не участва даже.